Here we go again. 4 години по-късно. Хей, хора! 4 години по-късно отново съм пред вас и отново трябва да вляза в ролята си на влогър. Знам, че имате със сигурност много въпроси относно това къде изчезнах за тези 4 години, какво се промени, на къде, в каква посока пое живота ми и със сигурност ви обещавам, че ще ви отговоря на всички тези въпроси, но в следващо видео. Да, с днешното видео реално се връщам към моята YouTube кариера, започната преди 4 години и ви обещавам, както вече казах, че ще отговоря на всичките ви въпроси в следващо видео. Цялата идея, концепция на днешното видео е вдъхновена от една моя статия, която написах за Teen Station. Ако не знаете, Teen Station е тинейджърски сайт, медиа, в който съм член от вече 4 години, от 2019-та и там публикувам статии на тема изкуство, музика, образование и въобще всички, на всички теми, които ме вълнуват. Ако не сте чували за Teen Station или ако не сте попадали на сайта, ще ви оставя линк в описанието, тъй като освен мен още доста други млади хора пишат доста интересни материали. И се вдъхнових от една статия, която написах наскоро за сайта, която беше изцяло по повод кандидатстването в висше учебно заведение в Франция, тъй като от вече 5 месеца живея в Франция и уча в университет тук, по-скоро в Монпеле, което е град в Южна Франция. И реших, че ще ви бъде доста интересно. Надявам се да ви разкажа за целия ми опит, който придобих по време на целия процес на кандидатстването, да ви разкажа за пътя, по който минах и като цяло се надявам днешното видео да бъде полезно и на тези от вас, които също биха желали да учат във Франция, но не са съвсем запознати с целия процес, тъй като е малко по-различно от кандидатстването в български университет, както ще видите. Така че се настанете удобно, вземете си кафе, чай, вино, дори ако желаете, и ще ви взема с мен и ще ви разкажа за целият път, по който минах, за да стигна до Франция. Тук в този тефтер съм си написала и доста ключови думи, защото се надявам да не забравя нищо, което е хубаво да ви кажа. И да, хайде сега да започнем с видеото. Имам пяна по устата. Първо, предполагам, че трябва да отговоря на въпроса защо реших да уча във Франция. Ами, завърших френската гимназия в София през 2022, миналата година. И доста така логичен път ми се стори да поема към Франция и да си продължа с ученето на френски. Също така, приятеля ми, с който сме заедно от вече 3 години, почти 4 ще станат тази година, за това също ще си поговорим в следващото видео. Той е българин, но доста години живее във Франция и всъщност 3 години водихме long distance relationship, което беше доста трудна задача, но определено не е непостижима, както може би повечето от вас си мислят, когато чуят long distance relationship. Така че втората причина, поради която избрах Франция, е, че ми се щеше да сме заедно с него и да скъсим това разстояние между нас. Но като цяло основната причина беше, че ми се щеше да видя какво е да живееш сам в чужбина и какво е да трябва да се справяш сам с всички трудности, които поднася живота в чужбина. Звучи много страшно. Аз в началото бях много притеснена дали ще се справя, най-вече с езика, тъй като когато си далеч от семейство, приятели, от града, в който си израснал и познаваш, е доста трудно да се адаптираш към новото място, в което вече живееш. И началото беше много страшно, аз бях много притеснена дали ще се справя, но вече от името на човек, който е живял 5 месеца в Франция, мога да кажа, че няма нищо непостижимо. В началото е трудно, всяко начало е трудно, но честно казано смятам, че това да поемеш риска да учиш в чужбина и не само за учене, ами да поемеш риска да живееш в чужбина, те учи да си много оправен, да си много самостоятелен, да разчиташ повече на себе си, да вярваш повече в себе си. Така че много се радвам, че поех по този път, защото определено открих, че мога да се справям сама с много ситуации, с които не съм предполагала, че бих могла да се справя по толкова добър начин. Разбира се, приятелят ми, с който, както вече казах, сме заедно във Франция, ми помага страшно много с административната част на нещата и въобще с
Учиме на много неща за живота във Франция и ми помага много и с езика, но сама за себе си също така открих, че доста по-добре се справям, отколкото предполагах, че ще се справя в чуждата държава. Може би се питате и какво уча тук. Уча медиа и комуникации, тъй като доста малка, много се интересувам от писане на статии, от снимане на видеа, от фотография, от медии като цяло и работа в медии. Така че за мен това беше най-подходящата специалност и още от 10-ти клас всъщност знаех, че това ще бъде пътя, по който ще поема, и честно казано в момента много се радвам, че записах подобна специалност. Сега ще ви разкажа малко повече за това как се случва целият процес на кандидатстването, какво се прави и кога се прави. В Франция се кандидатства с помощта на един сайт, който се казва Parcoursup. Ще оставя всички линкове всъщност за сайтовете, за които ви говоря, в описанието. Да, в този сайт Parcoursup се случва целият процес на кандидатстването. Там си избирате университети, там си подавате документи, в него разбирате дали сте приети. Като цяло лесното във Франция е, че всичко е организирано в едно единствено място, а не е нужно да кандидатствате във всеки университет по-отделно, в който сте решили да кандидатствате. Така че в Parcoursup се случва абсолютно всичко. Като през есента, обикновено от ноември до януари месец, горе-долу в този период, е първият етап от кандидатстването, а именно преглеждането на университети. Много е важно, разбира се, в началото да си да си помислите каква специалност ви се учи и с какво бихте искали да се занимавате, тъй като оттам тръгва всичко. В Parcoursup хубавото е, че има една карта, огромна карта на Франция, в която много лесно бихте могли да видите спрямо това каква специалност сте си избрали, кои градове предлагат тази специалност и кои университети. Аз лично кандидатствах с помощта на агенция, а именно Интеграл. Интеграл е агенция за висше образование в чужбина. Имат си консултанти за горе-долу всяка една европейска държава или поне за по-популярните дестинации за висше образование. И кандидатствах с помощта на консултант от Интеграл. Като, разбира се, това не е много евтино, но пък ви съветвам, ако имате тази възможност, да се обърнете поне в някакви граници до съветите на подобен консултант, тъй като това е човек, който е минал по този път много пъти, помагал е на много кандидат студенти с техния избор и с целия процес. И това е човек, с който ще се чувствате вие много по-спокойни, че ще направите всичко както трябва и че няма да изпуснете някой срок или пък че като цяло сте направили всичко точно когато трябва да бъде направено и точно както трябва да е направено. Разбира се, не казвам, че човек няма как да се справи сам. Абсолютно имам така приятели, които учат във Франция от стария ми клас и те са кандидатствани напълно сами и отново са приети и учат това, което им се учи. Така че дори да сте сами, ще се справите, няма проблем, но според мен просто ще ви бъде доста по-спокойно, ако до вас има човек, който вече е минал много пъти през този път. И по време на първият етап от кандидатстването си харесах няколко университета, в които ми се учи по-скоро. Първо си избрах градове, в които бих желала да уча. И след това, спрямо това, съответно преглеждах и различните университети. Като в този период е много важно да си прочетете много добре точно каква е програмата на отделните университети, какво учите в специалността, която сте си избрали. Като цяло да си направите сами за себе си така едно проучване. След това следващият период е между януари и началото на април месец, ако не се лъжа. Като не разчитайте абсолютно, че това е периода и тази година, тъй като от година на година има доста разлики и съответно и периодите са различни, така че е хубаво вие сами в Parcoursup да си прегледате отново точно от коя до коя дата са отделните срокове и етапи, за да не изпуснете нещо. По време на вторият етап, тук си гледам опорните точки, по време на вторият етап всъщност вие си подреждате 10 желания за университети отново в Parcoursup, като всички тези 10 желания са ви напълно равностойни. Не е като в България, да речем, да имате първо, второ, трето желание. Във Франция всички желания са ви равностойни. Да речем, ако сте си избрали две различни специалности в един университет, това се води като две желания, така че имайте това предвид. Във Франция е хубаво да знаете, че бакалавъра е 3 години, а не е 4 като в България. И освен бакалавърски програми, има и програми, които се казват BUT, които са двугодишни програми. И те са по-насочени към професионалната страна на нещата и се предполага, че след като завършите такава програма, BUT програма, вече сте готови да работите. Като аз лично ви съветвам
Ако имате желание да запишете магистратура след бакалавъра, отново във Франция или въобще където и да е, да си изберете стандартния бакалавър, който е 3 години. Като таксите във френските университети са само от 180 евро на година, което е страшно евтино, поне сравнявайки и с български университети, направо таксата тук е изключително ниска. Но разбира се, частните университети имат доста по-високи такси, между 2 и 6000 евро горе-долу на година. Та, във вторият етап от кандидатстването си подреждате вече желанията за университети и е възможно някои университети да искат да отговорите на определени въпросници, особено ако сте си избрали по-хуманитарна езикова специалност, както моята медиа комуникации. Аз лично трябваше да попълвам за Лион и Бордо, тъй като някои от желанията ми бяха в Лион и Бордо. Да, попълвам въпросници, в които въпросници трябваше да отговарям на въпроси от сорта на защо съм избрала тази специалност, имам ли опит в тази сфера. Като в този етап е важно да си качите всички необходими документи, които са сертификат по френски език, обикновено B2 е нивото, което се изисква, но някои университети, ако сте си избрали езикова специалност, може да ви изискват и C1 ниво. Имайте това предвид. Също така, оценките от 11-ти и първия срок на 12-ти клас, преведени на френски, сертификата също трябва да ви бъде преведен на френски, също акт за раждане преведен и легализиран на френски. Третият етап се случва през пролета, края на пролета, началото на лятото, между май и юни месец, и това е последният етап, в който вече официално разбирате дали сте приети или не. Като тук имате три опции. Първата опция е да сте окончателно приети, втората е да сте в листата на чакащите, а третата е да сте отхвърлени. Да, вече сме приети окончателно във Франция, знаем в кой университет ще учим, в кой град ще учим и сега е време да си намерим място, на което... Косата ми стърчили, не знам. И сега е време да си намерим място, на което да живеем. Това е доста трудна част, защото като всяка една друга така студентска държава и във Франция има доста търсене на жилища, на студия, на общежития, въобще на място за живеене. И особено ако сте си избрали Париж и това е вашия бъдещ град, доста ще ви е трудно. Не искам да ви плаша, не искам да ви отказвам по никакъв начин, просто имайте едно на ум, че е доста трудно, особено в по-големите градове като Париж и Лион, да си намерите общежитие или квартира. За да си намерите общежитие е добре да кандидатствате още през пролета, за да сте напълно сигурни, че имате шансове да вземете общежитие. Като през пролета все още реално не знаете в кой град ще учите окончателно, но тогава трябва да започвате да гледате общежития. Малко е така недоизмислено и чувството, но търсенето за общежития е страшно голямо. Монпелие също е доста студентски град, като цяло повечето хора тук са млади хора, студенти и тук наистина е някакъв ад с намирането на общежитие. Аз лично не успях да си намеря общежитие и гледах квартира в два основни сайта. Единия сайт е Сулюже и другия сайт е Le Bon Coin. Ще оставя линкове в описанието и към двата сайта. Това са сайтове, които ви показват различни квартири в цяла Франция, въвеждате града, в който ще живеете, въвеждате също така вашия максимален бюджет и спрямо това самите сайтове ви показват места, на които бихте могли да кандидатствате за бъдеща квартира, като бихте могли да кандидатствате и за така наречения колокасион, което е деление на един апартамент с още обикновено двамата трима души. В момента живея с приятеля ми, за който страшно много се радвам, тъй като, както ви казах, бяхме доста дълго време в long distance relationship, 3 години и самата възможност в момента да живеем заедно е страхотна, особено след подобна връзка от разстояние. Аз лично през лятото си бях намерила квартира само за мен, за сам човек, която беше на цена от 430 евро на месец като наем и съответно се свързах с този човек, който ми изпрати снимки на квартирата, обясни ми всичко и аз като една глупачка изпратих предплата, тъй като за да си вземете място, обикновено се изпраща предплата един или два найма напред и съответно човека ми поиска два найма напред, аз му ги изпратих, но му ги изпратих преди да съм получила договор, който да подпиша, което е абсолютна грешка. Моля ви, не бъдете като мен, винаги изпращайте парите след като вече сте подписали и видяли договора,
така се прави, обаче аз вече бях толкова отчаяна, че няма да си намеря квартира, тъй като бях кандидатствала на 100 места и никъде не ме избираха, никъде не ми се обаждаха. Вече бях толкова отчаяна, че тъма си казах, че има светлина в края на тунела, докато не отидох в Монпелие началото на септември месец и не разбрах, че такава квартира всъщност няма и че са ме измамили. Съответно бяхме аз и приятели ми, той също нямаше квартира тогава в този етап. По това време и няколко дни останахме на Airbnb, за да си намерим квартира. Ходихме на доста огледи, но в последния момент така, доста бързо се вземат свободните места и съответно много по-трудно да си намерите нещо първо, което да е евтино и второ, в което да ви изберат. Най-важното, което е, ходихме на страшно много огледи, много не ни се получиха нещата, докато всъщност не намерихме този апартамент, който е на цена от 790 евро за двама. Наистина доста трудно беше да си намерим апартамент, така че моят съвет към вас е, възможно най-бързо, когато намерите в кой град ще учите, съответно, когато вече приемете окончателно даден прием за университет, веднага да започнете да гледате квартири и апартаменти, защото наистина е доста трудно. Също след като сте вече във Франция, бихте могли да кандидатствате за помощи. Хубавото на Франция е, че предлага страшно много различни помощи, особено ако сте чуждестранен студент и живеете далеч от семейството ви и да речеме семейството ви има по-ниски доходи, тъй като във Франция заплатите са доста високи и спрямо френските заплати, нашите български заплати са направо ничтожни, така че за французите ние, българите, сме доста бедни, така че със сигурност ще ви дадат доста добри помощи. Аз лично взимам 300 евро помощи за това да си плащам найма. Реално с приятели ми си делим тези помощи, тъй като живеем в един апартамент, но ако живеете сами, всички тези 300 евро ще бъдат за вас. За помощите бихте могли да се поинтересувате на сайта на CAF. Това е тяхната агенция, асоциация за помощи. Ще посоча линк в описанието отново към този сайт. Но за да ви превеждат помощи, трябва да имате френска банкова сметка, така че това е хубаво да си го направите след като отидете във Франция. Също така и френски телефонен номер. Тъй като ще ви дам пример, да речем приятели ми се обажда, да речем за някой оглед за апартамент, с неговия френски номер и му вдигат веднага. Няколко минути по-късно аз се обаждам с моя български номер и познайте дали веднага ви вдигат и дали изобщо ви вдигат. Не. Това са основните неща, които е хубаво да направите след като се преместите във Франция. Банкова сметка, телефонен номер и помощи. Това, с което ще завърша днешното видео, тъй като не искам да става прекалено дълго, а то мисля, че вече стана доста дълго и отекчително. Надявам се да не е отекчително, като за първо видео. Стискам палци. Но това, с което ще завърша е, че няма нищо страшно в това да се преместите в чужбина и знам, че много хора казват, че много студенти се местят да учат в чужбина, че никой не остава в България, едва ли не, че бягаме от родината си, но аз лично смятам, че това да се преместиш в чужбина за определен период от време те учи на много. Както казах и в началото на видеото, учите да си по-самостоятелен, да си по-оправен, да си вярваш повече и като цяло ти помага и да практикуваш чужд език, защото докато не дойдох във Франция, всъщност аз си мислех, че говоря френски много добре, че всичко знам, че съм на 6 с френския, обаче в момента, в който се преместих, осъзнах, че има доста неща, които не знам и имам много на къде да градя с френския. И в началото се чувствах и доста несигурна в себе си, едва ли не си казвах, че аз не съм за тук, че не говоря достатъчно добре езика, че просто няма да се справя, но истината е, че с времето става по-лесно, в началото е страшно трудно, тъй като първо, че не си свикнал да живееш сам, второ, че си далеч от роднини, от приятели, от всичко, което ти е познато, трето, че никой не говори на твоя роден език и трябва да се оправяш на чужд език. И е доста трудно, но повярвайте ми, с времето се свиква и с времето става все по-лесно и по-лесно. Ами, това беше днешното видео. Надявам се, че ви е било интересно и надявам се и полезно за тези от вас, на които те първа им предстои този път. Бихте могли да ми задавате всички въпроси, които са ви в главата, в коментарите или в Instagram страницата ми, към която ще оставя също линк. А също така, между другото, започвам да качвам и шорчета. Вече имам качени, мисля, че 3 шорчета. Ще станат след като кача това видео. Да.
не знам, много ми е приятно да снимам шорчета, някакси много ми е отпускащо, много ми е готино да се занимавам с това, така че бихте могли да ми видите шорчетата, които снимам. Старая се доста за тях, между другото, много ми е приятно, много ми е яко да снимам шорчета. Мисля, че намерих новото си хоби в YouTube, освен тези видеа. Така че да, имам страшно много идеи за видеа, има страшно много неща, които бих снимала и мисля, че знам в каква посока бих искала да ми се развие канала от тук нататък и нямам търпение наистина да ви споделя всички от тези неща, които бих искала да заснема, така че очаквайте в бъдеще доста нови, надявам се, и по-добри от преди, надявам се, видеа от мен. И да, сега ще ви оставям, ще си допия кафето и ще се видим с вас в следващото видео.